Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Brawl Stars. Преди да започнем да ви напомня за това, че в краят на сезона раздаваме Brawl Pass и може да се запишете още сега. Единствените три неща, които трябва да направите е да харесате това видео, да напишете един коментар и да се абонирате за канала ми. И в следващото видео, което снимам на играта, ще изтегля победителят от раздаването. А преди да започнем с днешното видео, искам да ви покажа колко неща съм нафармил и освен това, виждаме, че са върнали мегабоксовете, което значи само едно. Днес ще отваряме мегабоксове. Така. Нека първо си съберем парите от тук, след което да отворим всичко от Brawl Pass-а, което съм събрал. Имаме ново спрейче, Star Drop. Да му се не види. Нищо интересно. Точки, точки, точки. Още един стар дроп. Аре, моля ти се, епик! XP дабори. Кантеон. Нищо. Оооо! Взимаме нов герой. Кой добър е той? Мале. Те ми дават много избор. Оле, по принцип е той еднорог е много гаден. И сам мисля, че е готин. Я дайте да го пробвам. Така. С меле атаки е. Добре, лутът му, какво прави? Аха, хвърля такова и трябва да си го вземе. Чакайте, ботки. Не се бийте малко. Ми, добре, харесва ми. Ще го взема. Дъртя дядо. Айде! Нов герой. Така, продължаваме. Стар дроп. Супер ер пари, нали? Не, точки, добре. А, ние май ще отворим още един герой. О, да! Точно така. Този е митик. О, той е с залепващите топчици. Гаден, гаден. И сега, време е да видим за кой ще събирам точки. Леон, разбира се. Няма как. Просто... Той герой го искам от толкова много време. Пак Реър. 10 джема. 10 джема. Още 10 джема. Нов пин. Ай, дай ми нещо легендари, бе. Няма. Да му се не види. Още един стар дроп. Не мърда и не мърда и не мърда. Така и последно. Рерч. Добре. Имаме 309 джема. Като имаме един безплатен мегабокс. Отваряме. А така. Какво ще получим от него? Бум! XP дабори. Фокса получи герой! Защо аз нямам герой? Къде е моят герой от мегабокса? О, не. Това е отвратително зле. Аз си мислех да купя това. За 399 джема. Единственото хубаво на това, ако взема тези 10 кутийки, е, че ще получа ето този скин. Който се апгрейдва по много як начин. Знаете ли какво? Ще ги взема. Само че останете до края на видеото, за да видите техният анбоксинг и вземането на скина. А ние сега апгрейдваме Едгар на макс левел. Нямам пари обаче да му взема абсолютно нищо. Така че оставяме тъй и започваме с играта. Трябва да направим 60 000 демидж с него, за да минем една мисия. Айде, две кутийки точно до мен. АФК до мен. Аха. Оле, това АФК обаче ще ме утрепе, бе. Така, без повече такива глупости. Един път се случи, беше ми първа игра. Айде, Едгарчо, давай сега да ги размажем. Тук има ли някой? Няма, добре. Иките са си мой. Един си замина. Ако мога да ги взема.
Тези кутики ще е много добре. О, добре, той се отказа. EMZ. Кат мръсна. Тът ми е почти готов. Директно мога да му скоча. О, не. Той нещо се обърка, момчето. Ела. А така, ела. Добре. Нещо не ти се получи. Шоудаун, какво стана, бе? Един човек съм убил и шоудаун вече. Ай, оцели ме. Гад мръсна. Проблем. Аз май съм по-бърз от него обаче. Включи той, ако иска да лутне. Чакайте, трябва лута да ми заради. За да може да си пусне той неговия. Ей. Добре. Той се излакоми за кутийката. А така. Ха-ха! Беше измамен! Лека! А така. Още една игра и... ще минем горе-долу всичките тези мисии. Трябва ни много XP! За да вземем джемовете и да мога да купя още малко джемчета и да вземем кутийките. Които са пълни бокуци от това, което видях. А така, благодаря ти, бълък. Онзи горе, афа къли седеше? Двете кутийки? Не знам. Но аз ще си хапна ето тези тук. Охо. Уядох се. Няма какво да ме убие май. Братле, аре да не ми бягаш само. Ти сериозно ли бе? Опита се. Найс трай. Ти има човека. Сега ще ги изпапкам. Не. Трябваше да се измъкна. Добре, убих го. Тази подскачваща гад много ме тормози. Ето тики отясно на мен. Има още едно Едгарче. Тук има ли някой в храста? АФК е. Така? Добре, взех му ги. Франк се опита да ме изненада обаче. Ето го другият Едгар. Тези са мои. Някакви са се тимнали обаче. Аз ще дойда за... тиката. А така. Този той иска тимване. Е всичко живо се тимва, бе. Не, няма да пипнеш. Така. 7 кутийки. Ай скочи ми, ако си мъж. Ела, бе. Избягам. Въпреки, че доста добре ме почна, може да ме утрепе. Да ме изненада нещо. Ай, какво ми... той има гаджети. Добре, избиха се. Как подскачат миличките. Хилна се! Мале! Тъй е като имаш бустове. Аз нямам нищо. С доста повече точки съм от него. Ай, скочи да. С 10 съм. Буквално няма какво да ми направиш. Можеш само да бягаш. Ай, тук горе в храста има някой. What? А той е в долният храст. А така. Ела. Изразходва си лута. И... че ме бия по-далече. Ай, замина. Не ме оцели. 12 000 хелт! Леле! Залягай. Демиджът би трябвало да съм го направил. След онази позорна загуба, три поредни победи. Let's go. Така, 1200 XP. Вдигаме още едно ниво. А така, сега ще можем да вземем на някой герой нещо. Още мъничко, още съвсем мъничко.
трябва да направя две победи с балона джията. Майко. Той поне е снайпер. Оле, Сърч. Трудно ще ми е срещу него. Много го харесвам. Оле, той няма никакъв пауър миличкия. Ако ми дойде някой от храста, няма никой. Добре, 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 всичко е точно. Поколеоко. Разкари се от тука, поко. Взимай тая там кутийка, аз ще взема тая. Е, бавам се, бе. Ауто Ейма е на друго мнение. И двете са мои. Опитах се да му дам шанс на момчето, ама. Така, взимам и тази. Този дали няма да мога да го снайпна. Оле, колко съм крив. Охо! Добре, връщам си думите назад. Ай, се хилнем. Само лутът така и не разбрах как работи, ама... Оле, то на тоя мап обаче... Имам някакъв шилд. Добре. Вече нямам шилд. Обаче има още един човек, който се крие някъде. Това ми е хилчето. Няма да го взимам все още. Този със сръбското знаме. Оп. Аде. 5 на 5 на 4. Дай да убие моя там. Той е със 7. Дай да му пръснем панаира на лошия. А, не, и на тебе ще ти пръскам панаира. Така, това не го оцелих. Това ще ми даде хил. Така, защо мене, бе? Нищо, трето място. Би трябвало да се брои за победа. Да. На следващата игра обаче взимам друг герой, STU, тъй като с балона джията просто не става. Трябва му повече пространство. Ле-ле! Какво си ти, бе? Бай, то ми взе всичко живо. Мале. Добре. Ох, трябва малко да го вдигна. Не мога да счупя една кутийка 3 часа. Така, горе обаче се бият. Този кактус обаче ще се не яде жестоко. Ще се не яде жестоко, защото няма кой да го спре. Така. А, може и да има, бе. Може и да има. Хо-хо-хо, айде! Долу! Ето го онзи еднорогът. Ау, Пайпер ме оцели от някъде много тежко. Але! Малкият миньон, от кога не съм го виждал. Абе, няма да ме гониш, че ще умреш. 300 хилт остана. Малко спит. Бяга ми. Включи силата. Задера Пайпер. Към нея мога да се чарджна доста бързо с силата. Кутийките май свършиха, пространството намалява и... Вече е време само да се бием. Така, мъртъв. 7 имам. На еднорога не знам какъв му е лута обаче. А, тук пускаме едно такова за по-бързо предвижване. Две пайпърчета. Знаете ли какво, влизам и на тая. Не! Добре, убих я. С малко глупости ти я убих. Това не мога да му определя място на спаун. Ще го сложа тук. Има прикритие. Еднорогът умира, влизам на Пайпер и Пайпер също умира и печелим играта, let's go! Още една победа ми трябва, за да вземем 1500 XP. Така, дано и тази игра е толкова добра, колкото предната. Обаче героите, които виждам, не ми харесват. Тази кутийка е много, много рискована. Но. А! Добре, взех я.
Някак си оцелях. Даже ще се опитам да го убия сега тоя. Оп, готово. Оу, този е с 3. По принцип знам, че боли. Това с 4. Еми да, аз докато убивам един, те се наядоха хората. Зърнена закуска. И този е с 5. Какво стана, бе? Аз съм най-бедничкият тука. Да, аз съм най-бедничкият и всички са назаобиколили мен. Я се разкалите. А така. Оп. Мали. Добре, тази игра няма да се печели, ама поне на второ място. Уау! Това как ме плясна. Трябваше да лутна, да избягам. Ама се стреснах твърде много. Нищо, трето място. Така. Да видя 1500 XP. А, 1510. Идеално. Ууу, 36-то. Така, стар дроп. Айде. Нищо хубаво от тия стар дропове, ама нищо. Само две нива до тези 30 джема. Тъй като не съм играл почти с този герой, а имам мисия с него, нека се захванем като... В принцип няма да я взе малко да го вдигнем. Ей така. До 6-ти пауър. Че ще са ми по-лесни, ще са ми. Ама, нека има и някое ниво за всеки случай. Аз лута му не помня какво пара е обаче. Пайпър, защо пайпър на този мап? Аз и атаките не му помня даже. Представяте ли си? Ох. Добре, да видим. Аха. Добре. Харесва ми. Тази кутика. Здравей, приятел. Този герой не се играе така. Аз мога и да ги замразявам. Добре. Добре, припомни си какъв е юлта му, ама сега май ще умра. Не, няма. Храста ме спаси. То ще замръзне там. Психопат! Психопат! И сега аз умирам. Добре, че съм на малко купички. И хората не знаят какво се случва, иначе... Да бях се гътнал до сега. Аз тук си припомням как си играят героите. И едновременно с това бия. Айде де! Къде е та мишка ся? Ето го. Мали, мали! Колко демидж? Ай, заминавай. Лека! Две кутийки. Само че има и биби. Колко страни на мене. Кой е този? Кой е този, дето? Знаеш какво, я си я взимай. Че там биби ще дойде сега. И знаеш какво ще стане? Знаеш какво ще стане? Ще умреш! Ето така, супер. По-добре убийство, отколкото една кутийка. Кво? Въй, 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 какви са тия езици, бе, маняк? Това е като някакъв гущер. Ямут. Този герой би бил от голяма полза в другите геймодове, между другото. Ако някой е умрял. Остава, бе. Трупове навсякъде. Ами аз ще ги взема тез. И вече май няма кой да ме убие. Тебе ще те замразим. Замразен Ел Примо за вечеря. Само че май ще умра преди това. Така. Не, той ще замръзне. Знаеш какво? Ще те оставя. Ето така. И сега ще те убия. Останах на... Едно докосване буквално. Айде сега какво ще стане. Отивам за вътрешните кутийки. А, това е Би. Не, мисля, че ще мога да я препарирам. Да.
Мале, аз този герой от кола не съм го играл, а е мега як. Много ме кефи това, че има спешъл удар. Опалянка. Мале, този аутдейтнат герой. Кой изобщо го ползва? Ай, ще го потроля малко. А, даже си запазих и кутийката. Бонус за мене. Моля да събера 10. Я да видим. О, баба Меца. Има ли човек с 5? Ай, та мечка да умре. О, той е с 2 милички. Само да ми заредят атаките и отдалече ще го... А, моля? Как така не го оцелвах, бе? 11. Този мога да го убия и само с ут. Да го оставя да се замрази. Само ако знам и къде, обаче е много хубаво. Айто го. О, това е Роса! Не, няма да я подценявам. А, какво да я подценявам? То, братлето умря. Не бягай. Меле срещу рейндж. И сега ще замразя. Много добре те оцелих, признавам си, много добре те оцелих. Последни две победи трябва да направим. Като е нужно да сме в топ 3 или 4, за да се брои за победа, така че дори не е нужно да печелим. Ама... просто са много слабички тук. Героя пред това. А така вече имаме юлт. Сериозно ли? Добре, не знам какво не му беше наред на тоя пич. А и на тоя също. Той иска да се замрази. Добре, братле. Явно обичат да стават на сладолетчета. Аз дори не искам да ги убивам, те сами идват. Ей, ако те бях оцелил без диска му. Защо не си взе пауъра? И двамата се самоубихам. Последна игра с този герой. Айде да не бараш. Ох, сега ще умра вече. Е, що казах, че е последна игра, бе? Добре, да видим сега какво ще стане, няма да говоря. За да ръпоко. Ай, само да не ме дразниш. Казах нещо. Убих го без дискъм. Едната снежна топка го удари. И се спъна момчето. Така. Отсреща има двечки, които трябва да взема задължително. За да си подсигуря победата. Там... този... той ще му умре май от това. Не умрявам, аз го убих. Този ще го замразим. И ще ядем мексиканско. Оп. Добре. И без да взимам кутийките, аз си събрах повече отколкото те щяха да ми дадат. Сега се връщам да си ги взема. И официално спечелихме тази игра. Шоудаун. Някъде в дясно може би? Да. Шели! Бре! Здравей, приятелко моя. Ето така. Малко да го позабавим. И GG. 500 XP за мен. Сега. 13 000. Скоро и Леончето ще дойде. Не знам дали ако си мина всичките мисли, ще ми стигне експито. Добре, взимаме Мортис и отиваме да ги убиваме с лопата. А, как близна. Опалянка. Влизаме от тук. Има ли някой? Не. Добре, това е мое. Тук сега ще бъдат малко по-силнички, защото Мортиса май съм го играл. Този не е взел нищо, това е много добре. Бързо. Горе има двечки. Взимам ги и двете. И почвам да мачкам. Сега вече трябва да почна да се изстрелвам към тях. Нека му щупим на тоя това. Охо! Хе-хе-хе!
Приятел. Погребение. Шоудаун. Фло. Абе, тук трябваше да са по-силни уж. Какво им става на тия хора? Добре. Трябва да си ги нафарима през това време. Оп. Последна и... А, този е моят приятел от долу къде беше. Ама... Не трябва да си правя бавки с него, че... Рейнчев все пак... Той буквално... Сам се прецака. Какво да му кажа? И тук ли игрите са за победи? Не, тук са за демидж. 100 000 демидж! Тук ще с... поиграем. Добре, аз имам идея как ще направя този демидж доста по-бързо. И то е да видя кои бяха другите два героя, с които мога да играя за него. И да цъкам отборни игри и стига да стават. Защото там много по-лесно се прави демиджът. Докато тук на солото ще имам бая да си пофармя. А, този който... Аз взех! Само че, сега ще трябва да го утрепя. Съжалявам, брато! Мале, на косъм беше, на косъм беше! Играя си с огъня. Така. Добре, супер ми го направи. Ут. Да, ама ти не можеш да избягаш. Ще се самоубия аз някой път. О, не. Ето сега вече. Не! Нямам думи за тази игра. О, да, определено мога с друг герой да играя. Стик! И да отидем на Gemgrab. Тук демиджът просто ще пръска. Би трябвало с една или две игри да го направя. Гледайте сега. Как се прави демидж? Кам... Хоп-хоп-хоп. Тук просто трябва да спамя. Утът му не помня какво беше. Аха. Добре, сетих се. Айде малко да позаредим. Малко не ги оцелвам, ама няма ядове. Добре. Просто трябва да защитавам и нашите да взимат. А, така, пускаме топка. Трябваше да я пусна в храста. Тая топка. То ще го бия ли? Не успях. О, не. Е, сега съм пътник обаче. Оцелях. Защо не ми влезе? Този не е сериозен. Топка. А, така, така. А, отдалечиха ми я. Помощ, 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 бе! Ама хора... Не мога да повярвам, че нашия Мортус играе така на тия точки. Това ще го загубим. Това 100% ще го загубим просто. Сигурно и демидж не съм направил. GG. А, най-много съм 34 000, какво ви казах? Добре, добре, направил съм. Още една игра ми трябва. А, минус 3 точки. А, минус 3 купички. Не е никакъв проблем. Нани. Нямаме танк, но имаме EMZ. Нанито и Колта обаче ме притесняват малко. Оп-оп. Така. А така, нашето EMZ обаче ще кери. Той го пръснах. Пусти тука на мене малко. Ямулт. Ето така, те не го виждат. Оп, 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 оп. Пръснах нанито. Тук усещам стар плеер. Или пък EMZ-то. Не знам. Тя доста добре. Пръска. Мале, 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 ние не им даваме никакъв шанс. Просто никакъв шанс. Гледи сега. Еее! Той ми убил ута. Естиуто е просто безполезен тук. А. Абе, ще тая пажи на то, дето влезе в нея. Хелт. Пускам ут.
Убих го. Ей, откъде мина? Обаче топчетите ми го хванаха и GG. Моля. Искам едно 40 000 демидж. Еее, стар плеер съм, ама... 24 000. Май за малко няма да ми стигне. Да, за 4000 демидж. Пубе! Айде, последната игра ще я направя с Мортис. Говоря за тази мисия, защото искам да има малко повече екшън. Дай на майчето. Мога да го изям. Даже... Той е по-добрият вариант, отколкото кутийката. Така, взех го, ама... Е, това сега не е добре. Това сега не е добре. Казах ви, че ще има повече екшън. О, не. О, не. Аре, разкарай се, бе. Аз пък аутоатаката директно към него. Не, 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 не. Оф. Знаеш какво? Това тука. По-добре да го рискувам, отколкото ония другия да ме схруска, че... Он има 4. Ха-ха! Две безплатни! Благодаря! Не! Аре бе! Не си уцели хулта, нямам думи! Не си уцели хулта! Мисках с мишката! Нищо, трето място! Без коментар! И минаваме тази мисия и вдигаме още един левел. Тук какво имаме? Пинче. Стардроп. Еми да видя кое ще изфармим. Две мисии. Нокаут трябва да играем. Като за нокаута ще взема сърч. Тъй като... Мисля, че ще ми свърши страхотна работа. Охо, ел примо... Ще видим. Плюс че мега нацепен моя сърч. А трябва да прави убийства. Нашия го взе. Айде. Знаеш какво? Ай така. Ей, то къде ме хвърли? Ама какво като ме хвърли, бе, братан? Айде. Добре, добре, добре. Две убийства плюс спечелен рунд. Няма да станат толкова трудно убийствата, колкото си мислех. Той скача. Ей, сега трябва да го пръсна. Друго взе. Аз взех убийството. Влизаме му. Шилд. Оп. Добре. С последното патронче го уцелих. Браво. Стар плеерче. Let's go. 4 убийства. Плюс победа. Давайте и следващата. Още 2 победи ми остават. 2 победи. И убийствата, и взимаме 10 мегабокса. И скин, който не знам колко хора ще имат. Ох. А. Добре, убих го. То победите ще са по-трудни, убийствата ще ги направя. Мале, мале, аз ги правя соло, брат. Аз ги правя соло. Пайпър. Шилд. И му влизам. И го свалям. И тримата ги убих сам. Така. Още малко до друг левел ъп. Само че и техният сърч левел ъпва. Но аз съм по-добрия. Той нали знае това. Сега като му скоча. И като му вляза. И като го препарирам. Той ако си помисли? Къде е другия? Къде си, бе? Ето го. Ела тука. Тенурчо. Ела, бе. Само не ми го взимай. Добре, взех си го. 6 кила. Буквално соло игра. Соло игра. Мале, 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 мале. А така. То отбора ми ме хареса и иска да играе пак. Добре. Айде. Едно убийство и победа.
най-важното. Защо какви сме? Котарака! Коути! Котуи! Знам. Пайпер, че моля ти се, сваляй ми ги. Мале. Ядове ще берем. Долу! Това шиот ме спаси. Чакайте. Пак шиотнах, ама не знам дали имаше нужда. Но нека имаме рунд преднина. Така, добре, убиваме го и той. Браво. Така. И един шиот имам. Но мисля, че вече няма да ми се налага да го ползвам. Браво. Пайпера много рискува. Това си фейк. Такова лута. Шилт. Долу. Този някъде тука. Хайде! Лягай! Прекрасна победа. И пак убих почти всички двата рунда. Айде. До тука бяхме. Вдигаме левела. Не вдигаме левела. Защо? Кой квест е? Оле, той е бил за Gem Grab. Изпържен съм. Мале, това сигурно е най-дългият Brawl Stars епизод, който съм правил някога. Но ще взема тези... Но ще взема онзи скин днес. И тези 10 кутийки. Сега, много е важно да ги замразявам. Така. Арена ще. Аш... Разкаля ми се от главата пак ти бе. Ви ме. Ама, айде нашите да отмъстят, а така, браво. Имам лут. Сега ще им замразя входа. Ето, така. Там няма никой обаче. Нищо. Все ще дойде. Ето. Те искат да влизат от другата страна. Той нашия ги смля. Има ти еднорога. Не му давай на това да се... Хилва. А техният... Гигантски робот какъв е? What? Какъвто идея, ние ги бием тежко. Просто направо ги размазваме. Ето го, той се заигра. Ама твърде късно. Палянка. Това сигурно е бил лутът на човека. Не знам. Отброяване. Нашия обаче не се спъна. Добре, оцеля. Чакайте, че аз съм на малко. Да пофарми малко демидж. Тук им набия малко спънка. И GG. Не съм и очаквал да съм стар плеер. Но само една победа. Така. Този път в отбора имаме Макс, който не знам колко ще е полезен точно за тоя мод. Нанито ще ни съсипе и тоя тука също е доста силен, така че да очаквам да се налага аз да керя или как. Ще видим сега. Така. Това го оставям тук. А така, идеално го включих. Буквално. Пича точно замръзна. Това и демидж му вкарва малко. Регенче. И те имат нужда от регенче. Имат обаче повече рейндж като че ли. И сега ще ми заради лута. Ала ще умра. Не, ти няма да се измъкнеш. О, не. О, не! Зави! Браво. Нанито се самоуби. Влизам отзад. Убивам. Хвърлям лута тук. И се умитаме. И това е. Би трябвало до тук да приключим с... всичко и цялата битка. Оу, аз съм на... един удар. Чайте да се умитам. Ще 11, 7 джема. GG, браво.
Айде! Стар плеер? Този път да. Минахме мисията! Yes! Айде! Бум! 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 Шоп! 10 лея! И сме готови! Да видим какво ще ни се падне от тези 10 мегабокса и дали само съм си дал парите. Време е да видим. Мале, ако няма поне... Как толкова малко? Фокс имаше по 5 премета от това свети, това свети, това свети, нов герой! Скин! За Дарио. Голден... А, Дарио, Барли. Обърках се, мале, аз от толкова време не съм го цъкал. Добре, слагам си го директно, така. О, 6, добре, тук има повече. Аре, моля ти себе, светни бе, 3 джема. Не. Гадорийки, гадорийки. Точки, точки. Айка ни пинчета. Кво е това? А, ох, помислих, че някакъв бонус ми даде, бе. Хайде. Скъм шибан нов герой. Не пинчета. Кое ме тук? Поне малко с джемовете ще избием. Въпреки, че дори не са толкова много тези, които дава. Не знам колко кутийки ми остават вече. Съм джема. Оле майко! Значи тази игра ме отказва да давам каквито и да било пари. Фокса получи герой, искам и аз герой, не искам само скин. Един джем, това е чиста подигравка, бе. Пичове, вие ми плюете в очите в момента, разбирате ли, аз ви правя така. Това ли беше, отворих всичките? Оле, майко, добре, поне... Тоя скин си заслужава. Надявам се. God damn. Плюс всичките тези иконки. Мале, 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 мале. Еми, набихме се тежко. Какво да се прави? Поне взехме скинчето, я да го видим. Добре, не, нека просто го погледна, не мога да го търся. На практика. Като крал съм. Добре. Лута му. Върна диаманти. Хайпер чарджа. Много странно обаче от меч да хвърля такива работи. Да го бяха направили на някой меле герой. Иначе скина не е зле. Както и да е, хора, ние до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да се запишете за раздаването на следващият Brawl Pass, като коментирате, харесате това видео и се абонирате за канала ми. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. И до утре.